Вече са ясни позициите в изпълнителната власт на Европейския съюз. Урсула фон дер Лайен представи комисарите и техните ресори. Българската кандидатура сред 26-те еврокомисария Екатерина Захариева. Тя е предложена да оглави иновации и изследвания. Силен или слаб е българският ресор? Различни оценки дадоха политиците у нас. Михайла Карабельова обобщава. Часове след като стана ясен българския ресор в Брюксел, от кулуарите на парламента лидерът на ГЕРБ благодари. Аз благодаря на Урсула фон дер Лайен, на комисията за това, което са направили за България. И повярвайте ми, това е един ресор, точно подходящ за това, което в нашите програми пишеме за България. Индустриализация, стартъпи, иновации. На първо место и в нейната предизборна кампания се говореше, че конкурентоспособността на Европа спрямо Америка, Китай трябва да се завиши. В тези 5 години, които идват, при една добра работа, разбира се, с редовни правителства, България може да направи много. Недоволство обаче дойде от Възраждане. Това какво сме получили отразява нашето положение в Европейския съюз и като уважение, като държава към нас. Нищо ново и необичайно. Виждате и предишните ни комисари какво защитаваха като позиции. По-важното е какво ще защитат като наши интереси. Нищо. Нищо хубаво не очакваме и от този комисар да защитава като национални приоритети, но като цяло обидно отношение към България. Българският ресор критикуваха и от БСП. Доста скромен и постен ресор. Това, което ни притеснява е, че госпожа Захарева е по-скоро специалист като бивш министър в областта на правото и на външните работи. Сега и предстои представяне пред парламента. Така отново България поставя в много странна ситуация, неблагоприятна. А и този ресор, ние сме на последно място в Европа, което също буди доста въпросителни. Така че като цяло не е добро това, което се случва. Останалите партии в парламента отказаха коментар. За новините на Нова, Михайла Карабельова. И така, по темата сега ще разговаряме с Владимир Кисьов, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Кисьов. Добър ден, здравейте. И с Димитър Лилков, изследовател в Мартенс, Център за европейски изследвания в Брюксел. Здравейте и на вас, господин Лилков. Здравейте, добро утро. Чудесни са ни двете връзки. Надявам се наистина такива да бъдат до финала на нашия разговор. Господин Кисьов, с вас да започнем първо. Чухте, вероятно сте чули, ако не сте, със сигурност сте гледали новините вчера, политическите реакции тук у нас. Кажете ми, има ли резон в аргументите, например, на Възраждане и на БСП? Нищо ново, обидно отношение, доста скромен и постен ресор. Аз лично се учудвам много на всички действащи и бездействащи политици, които говорят по този начин за номинирания от нас кандидат за еврокомисар. Срамота, вместо да станем всички българи за номинирания комисар и да се опитваме да си заеме с достоинство този ресор, който е с най-голямо бъдеще в следващите 10-20 години, както се разбра и от много други, които икономисти и бивши политици, които се изказаха по този въпрос в предишните дни. Добре. Господин Лилков, вие тук съгласен ли сте с тази гледна точка, която сподели господин Кисьов? Какво мислите вие за тези критики? Доколко са резонни? И всъщност да поговорим и за самия ресор. Какво представлява той? Не мисля, че тези критики са особено резонни. Ето, например, Възраждане, това, което казва, няма да се представлява национален интерес. Последни сме, това не са основателни тези. Самия ресор на европейски комисар не се занимава с национални интереси, ми с европейски интерес, разбира се. И освен това, това е ресор с сериозен личен бюджет, имитиране на програма Хоризонт, която е 100 милиарда евро за целия финансов период, плюс още много възможност за влияние за европейски фондове, за международни връзки, за развойна дейност. Така че сигурно това е един от добрите постове в Европейската. Сега, да кажем, че част от нещата, които включва този ресор като сфери, имам предвид, са запазени от
предишния ресор, на предишния ни еврокомисар. Обаче има и нови такива. Казахте, че бюджетът е по-различен. По-голям ли е всъщност бюджетът спрямо предишния ресор на българския еврокомисар, госпожа Цанова? В момента е още малко рано да се говори с наистина конкретика, защото все пак новината на един ден. Преди малко аз дори погледнах официалното писмо, което е изпратено от Европейската комисия към нашия кандидат, в което е разписан конспекта на неговия ресор, на нейния ресор. Включва се, както казах, програма Хоризонт, включва се развитие на свободно движение на изследователи в цяла Европа, университетски сътрудничества, стартъпи, което може би не го коментирахме достатъчно. Това е възможност за достъп до фондове, развитие с нови иновативни компании. Така че не мога да ви кажа конкретни цифри, но със сигурност това ще бъде подобен ресор като мащаб и като амбиция, с още възможност за развитие заради линията на стартъпи и стартъпска работа. Тоест все пак има нещо ново и допълнително и като средства, с които ще разполага Екатерина Захариева, за разлика от госпожа Иванова, понеже направих лапсус преди малко, госпожа Иванова, предишния български еврокомисар. Вижте, не мога да ви кажа, нали, кой ще получи по-малко повече, но възможностите са там. Все пак госпожа Иванова беше начало на това портфолио за 6-7 месеца. В момента има мандат от 5 години, има много голяма възможност за развитие. Допълнително към ресора е също отговорността на госпожа Захариева за сигурност на изследователската работа, защита на интелектуална собственост. Имаме сериозен проблем с интелектуалната собственост, която изтича от Европа и отива към държави като Китай, които абсолютно атакуват наши образователни институции с проекти или с възможност за изтичане на не само на молодци, но и на интелектуална собственост. Така че това е едно комплексно портфолио. Предстои да видим, но възможности са там. Добре. Господин Кисел, връщам се към вас. Вие какво мислите за този ресор? Доколко той дава наистина нови възможности, бюджет и общо взето поле за изява? Ние слушахме в предните дни изказването на Марио Драги, слушахме изказването оня ден на Димитър Иванов. Това са хора, които са с много богат опит и те казват необходимостта от 800 милиарда евро в следващите години, които са необходими да бъдат инвестирани в иновации, за да може да се наваксва изоставането на Европейския съюз прямо азиатските развития на Китай и както и за конкурентно способност прямо щатите. Неща, от които ще зависят изключително много от Екатерина Захариева, като стане комисар. Това нещо трябва да се отчита, трябва да се подкрепя, трябва да се отделя внимание на важността на този ресор, а не да се наплевателства, както го правят някои некадърници наши. Добре, господин Кисьов, този паспортен скандал от 2018 година, който отново беше така повдигнат на дневен ред в контекста и на тази номинация на Екатерина Захариева, ще повлияе ли как на нейното изслушване? Смятате ли, че ще бъде по-трудно то с много повече въпроси? Политико всъщност припомни цялата тази сага и сюжет. Тя няма нищо общо с този паспортен скандал. Още повече, че това се е ясно, че идва от наши такива недостойни журналисти, хора, които знаеме тяхното минало и с какво се занимавали. И още веднъж една нераболепна и недостойна постъпка против нашия еврокомисар. Господин Лилков, предстои наистина изслушването. Доколкото разбрах, края на септември или началото на октомври все още няма точност. Каква е прогнозата ви за самото изслушване? Ще бъде ли подложено на сериозно изслушване и въпроси нашия кандидат за еврокомисар? Да, госпожа Захариева със сигурност ще бъде поставена в ситуация на сериозен разговор. Ресорната комисия най-вероятно за индустрия и развойна дейност на парламента, може би комисията по култура и економика, ще се направи едно общо изслушване за кандидата най-вероятно през октомври месец. Аз очаквам това да бъде един доста технократски и специализиран разговор. Може би ще има конкретни препратки към
и минала дейност на кандидата в изпълнителна власт, но фокуса ще бъде върху бъдещето, върху самото портфолио. Аз очаквам един експертен технически разговор и наистина се надявам нашия кандидат да покаже своите качества. Доколко обикновено влияят подобни скандали, които се припомнят за кандидата еврокомисарите? Екатерина Захариева в тази ситуация едва ли единственият човек, на когото му се е случвало като кандидат за пост, да се изварят някакви стари скандали, сюжетни линии? Обикновено това се взима от политически опоненти от други европейски политически семейства, които използват подобни стари истории или скандали и ги повдигат понякога по време на тези случаи. Тоест, политизира се, разбира се, това, но аз не мисля, че точно тази история ще има ключова роля в изслушването. Ключово се оказва, ако скандала или ако миналото има пряко отношение към ресора, ако става въпрос за наистина сериозен конфликт на интереси, ако става въпрос за наистина некомпетентност на кандидата, имахме случаи преди повече от 10 години, други държави си имали, разбира се. В случая се надявам, че това няма да изиграе такава сериозна. Добре, господин Кисьов, към вас се връщам и отиваме към финала на нашия разговор. Във всички политически реакции тук, които имахме на база вчерашните изявления, разбира се, не всички формации в 50-я български парламент взеха отношение, но направи ми впечатление Борислав Гуцанов от БСП, който освен, че оцени като обидно отношение, нищо ново и необичайно в ресора, който ни се дава, коментира, че е по-скоро тревожен за това, че Екатерина Захариева е експерт в външната политика, в правосъдието, а не в точно тези сфери, които ще съставлява българския ресор в Еврокомисията. Какво мислите? Тя какво трябва да е работила в научен институт ли, така както съм работил аз на времето? Няма нищо общо менажирането на процеса, за който трябва да имаш опит като външнополитически, правен опит, това което и да си доказал, че си човек, който отстоява позиции. И да имаш, затова имаш и комисия, която от хора, която те подпомага в цялата ти дейност. Въпросът е ти какво правиш за реализацията на тази политика и как колко си настоятелен. Господин Гуцанов и тия, които се изказваха, други действащи политици за постни писи и постен сектор, това са просто несъстоятелни хора. Благодаря ви, господин Кисьов, за това включване. Господин Лилко, финални думи по този въпрос по отношение на подготовката, експертизата на Екатерина Захариева в тези сфери, които ще бъдат така поверени на българския еврокомисар. Ами, вижте, предстои сериозно изслушване, кандидат трябва да се докаже. Абсолютно, както казах, ресора е отворен и може би последни думи за това дали сме взели добър ресор, да го завъртим по друг начин, да видим какво взеха други държави. Това са 27 ресора, не може всеки от тях да е наистина сериозен. Отдавна има разговор дори за намаляването на тези ресори. Хърватска взеха ресор за Средиземноморието. Каквото и да означава това. Так му ще да попитам какво означава това. Так му ще не мога да попитам. Не мога да ви кажа напълно. Не мога да ви кажа напълно. Това е за първи път е такъв ресор. Обръщам внимание към региона, най-вероятно свързано и с миграция, свързано с икономическото развитие на региона, но има лимит на това, което може да постигне комисар за тези теми. Унгарският кандидат, част от неговото портфолио е права на животните, нали? С цялото ми уважение към този кандидат, но това не са толкова тежки портфолиа, нямат собствени бюджети, не могат да създават собствени политики. Тоест, казвате, далеч не сме на опашката на сферите, които се поверяват на България и на българския еврокомисар в Европейската комисия. Ами явно последните 10 години сме показали една традиция по отношение на тези теми. Все пак последователни мандати се занимаваме с свързани ресори, с иновации, с изследователска работа, развойна дейност. Така че явно сме показали, че имаме качества в това отношение и че тези екипи са добри. Така че със сигурност това беше по-добрия вариант от много други портфолия, които можеш да вземем. Благодаря ви много, господа.
и на двама ви за това, че отделихте от времето си и се включихте в нашия ефир. На драго сърце ще ви очаквам в студиото, разбира се, и чакаме с нетърпение да видим как ще протече изслушването на еврокомисарите, новите еврокомисари в Европейската комисия на Урсула фон дер Лайен. Казвам на Урсула фон дер Лайен, защото тя е председателства на практика и сега. Да видим и как ще протече самото изслушване за нашия кандидат Екатерина Захариева, одобрена за еврокомисар от самата фон дер Лайен. Реклама сега, уважаеми зрители, и след това поглеждаме към темите тук у нас. Предстоят ни политически разговори от кулоарите на парламента, така че обещаваме да бъде интересно.